Здравейте хора, аз съм Шпионина и днеска ще играем малко в Mafia PvP. Сигурно повечето хора го знаете този сервер. Да, повечето хора трябва да го знаете. Така сега ще скочим един път на PvP. Тук си имам някакво холмче с едни приятели. То не е само това, всеки си има стая. Ще се напишем Ender Chest. FPS. Си купиме полшинки. Че не ги виждам, чакайте. Какво? Къде са страни такива? Ще вземем така. Тук нека да ги изпием. Те са много хора да отидем. Но нищо. Сега се включим тук просто за фон. Мале, ти не спъках. Ето е хак. Видя се хора. Снимам си. Това просто само хакери. Виждате, те са научи активни. Хориел, ела това хориел. Тук никъде да ми лега. Виждате хора в устата, така направо ми пръскат от себе. Мале, виждате хора, 100 в едно. О, куфето, не, бяло. Тук ни спамва, бе, хора. Защо? Левстваме, хора. И да, хора, мога ще спра клипчето на пауза и ще дойда докато се логна. Сега, идвам. Аре, бе. И да, хора, тук съм. Извинете за паузата, ма виждате Mafia PvP колко са сериозни. Някой дуел за клипа, питаме. Ще направим едно дуелче, защото нали все пак искам да има някакъв клипче. То те шерпак, ако го искате, ще ви го пратя. Нали знаете, тук ще... Моля ви, абонирайте се. Тук ще играем малко... Така. Насъва... Дай едно в едно и ще... И да, хора, за малко спирам. И да, хора, тук съм. То никой няма иска дуел. Това си цена хума. Нещо ще направим по хомчето. Да го разгледате и това ще е за клипа. Като първи клип. Тук ще почвам поредите. Сам Magmacraft нещо е спрял. Тук, нали, това е моята стая. От Тимани. Това е моята стаечка. Тук си държа всички легове. Тук някакъв Ender Chest. Тук като цяло. Тук има някакви неща. Тук Enchanting. Тук нещо. Тук е Potion Room. Тук някакви айтеми има. Не е подредено. Тук ферма. Там... Тук са другите стаи. Тук нали има някакви други. Тук не знам какво пише всъщност. Айтемите са... Да, тук има айтеми. И тук има айтеми. Това е пак стаи. Тук има стаи. Навсякъде просто. Ще живеем тук много хора. Нали аз днеска тук живеем. Ще взем малко храна, че ще умреме. Тук има, не знам, тук някаква дупка. Тук е Envili. Тук е мината, да. Това трябва да махнем после. Тук.
Тук май спаунера, да. Тук е спаунер. Тук нищо няма. Тук има някакъв чест, не съм го виждал. Тук има, това ни е тайната... Да, това тук ни е тайната стаечка. Тук. Да, хора. Чакайте малко. Аз. Сега ще направим едно в едно. Аз ще снимам против Ноел. Аре, бе. Тук спиш. Айде. Преди. Айде. Разкажи си на YouTube. Кажи хай на YouTube, да кажем. Сам се едем голенкото. И опочва. Наравно. Като малко комбо. Чум. Не знам дали ще не бие. Вкарам, ето. Пича си хвърли хитка, вкарах малко комбо. Да, влезе. Така ядем годенко. То не знам защо бяга, като... То е изи. Стига бяга, бе. Няма тук. Няма тук, няма тук. Коти. Умреш, бе, лабе, Мишко. Мишок. Този бе, братле. Това непременно бе. Ако искаш рапорт? Към. Само така. Карахме малко комбо. Ела. Да, хора, сега ще оставим да не би, защото ще свърши времето на бандика. Няма да оставим. Ще убием, няма време. Имам 2 минутки. Няма така. Да. Ало? Кара по-бързо. Тренировка нещо, да, тук на терена. Така. То съм райден. GG. Така. И да, хора, това беше от мен, аз бях Приянина и чао.